И здравей, YouTube! Аз съм VipGets, вече така ще се казвам. И днес ще благодаря на всички, които ми помогнаха да се мотивирам да качвам клипчета. Това е за Коледа. Малко се закъснява коледен епизод и не е в Снежен Biome, но ме извинете. Главно е Bloodhead TV, знака BG този пич, но вече не го гледам. Едно BG също ме мотивира. Хикс Термито. Даймортал. Не знам дали са Даймортал. Боинг. Още от кой бях? Да, Бусайде. И нямам на кои други да благодаря. Също на Нарко Дон 961. И аз пък пиша плюс. Долу на 9. Сори за това, ако сте го чули това дет гръмна, ама просто някаква пиратка са гръмнали. Или Биг Тайгър. Семета е. Сасуки. Долу на 02 също, не знам дали е правилно. И да, най-главно благодаря на Bloodhead TV, Термито, знака, Даймортал и Боинг. Главно благодаря на Bloodhead TV, знака, Бусайде и Боинг и Даймортал. И да, това беше от мен. Аз бях VipGets и довиждане.